се стори отборът на Лудогорец в днешния ден? Поражение в първия матч, въпреки че има реванш. Слаб, много слаб. На какво давате тази слаба игра, щом според вас такава? Голяма пауза. Тая пауза трудно се влиза в първенство. За съжаление, ние не можахме да влезем в важен матч по начина, който трябва да влезем. Това не е отбора на Лудогорец. Надявам се за другата седмица. То отбор ще изглежда по съвсем различен начин. Това е работа на треньорите да анализират. Аз смятам, че в Копенхаген можем да постигнем победа, а дали ще се класираме, вече зависи от резултата. Разочарован сте, въпреки че имахте сериозен отбор срещу вас? Ами, това е много сериозен отбор. Това е в 20-те най-добри отбора на Европа. Самите вие го казвате, аз съм го чел от медиите. Много добре подготвен тактически, виждате физически, че ни превъзхождат. Не само нашия отбор, но и въобще България винаги е играла трудно срещу шведи, датчани и въобще е такива скандинавски отбори с тая физика. Просто, може би последните 20 минути бяха така наши. Това беше, доближаваше до някаква степен нашата игра. Но да се надяваме, че матчът в Копенхаген ще е различен. Като собственик на клуба, какви заръки ще дадете на вашите подчинени за следващия матч? Имат поука от този матч, трябва да се подготвят и да играят нашата игра. Това не беше нашия отбор. Нали? Това беше мнението на повечето от моите гости тази вечер. Смятам, че по принцип Лудогорец, знаете, не прави разлика дали е играл дома или в или е в гост. Смятам, че имаме много шансове да ги победим там. А вече дали резултата ще ни устройства да ги елиминираме, е друг въпрос. Но ние играем за нашата чест. Тиваме и играме на кръв. Смятате ли, че днешния матч е по-скоро изключение или според вас дава полза някакъв по-сериозен анализ? Аз смятам, че е изключение, защото ние се опитваме да поддържаме нашия стил на игра и няма да се отклоним от това нещо. Случва се на всеки един отбор. Сега, може би не е най-правилният пример, защото не може да сравняваме с тях. Но видяхте една Барселона, която е с един огромен бюджет, която е била винаги пример за подражание, как падна от Пари Сен Жермен. Виждате един Арсенал, който започна много силно в Англия, как падна от Байерн Мюнхен. Така че на всеки един отбор може да му се случи да не влезе в един матч по най-добрия начин и това да не е неговия матч. Но това не значи, че ние ще промениме нещо заради това. Пък понякога трябва вариант Б. Предполагам, ще се съгласите. Има ли Лудогорец така? От един матч не може да се отива на вариант Б, а вариант Б трябва да питате треньорите на Лудогорец. Със сигурност имат и вариант Б и смятам, че ще го пуснат в Копенхаген този вариант Б. Ако приемем, че отпаднете от Копенхаген другата седмица, какво ще направите, за да надградите в проекта Лудогорец за следващия сезон? Вижте, аз и преди казах, за нас приоритет, и играчите го казаха също, за нас приоритет е спечелянето на шампионската титла и нов пробив в евротурнирите в Шампионска лига. Това ни е най-големия приоритет. Лига Европа, общо взето, освен на престиж, не ни носи нищо. Така че има какво да надградиме, то е ясно. Винаги трябва нещо да се надгражда, не можем да стоим на едно ниво. Дори да стигнеш върха, сигурно има и по-висок връх. Така че има какво да се прави, но няма да ви го кажа на вас. А Байони сте сподели преди 10 дни, че самите играчи си поставили за цел да спечелят турнира. Тежеше ли това според вас днес, чисто психологически? Психологически не. Просто матчът тръгна лошо. Бяха, според мен, недостатъчно добре подготвени за този матч. Тактически? Не толкова тактически, колкото комплексно. И психически, може би и тактически. Колкото и да знаеха, че противника е един силов отбор с много физика, с много мощ. Едно е да го знаеш на теория, друго се сблъскаш с него. Видяхте какви играчи с каква физика излезнаха срещу тях.
Съдята даде възможност за така една по-здрава игра, което устройваше датчаните и в крайна сметка това не ни помогна. Козмин, може да се каза ритъма ни липсваше, буквално, игровия ритъм, дългата пауза. Еми, вижте, и треньора на, пак при вас в медиите четох, че и треньора на датчаните каза, че това е големия проблем и за Лудогорец и за тях. И е много важно кой от двата отбора най-бързо ще успее да влезе в игровия ритъм. Игровия ритъм е голям проблем за нашите първенства. И включително и Копенхаген от това се оплакват. Нали, че предходни години са отпадали в този етап на Лига Европа от отбори, които нямат прекъсвания зимата в първенството. За съжаление, това е жестоката истина. Игровия ритъм се разваля през зимата и води и до такива резултати. Това ли е най-неудобният отбор, срещу който е играл Лудогорец, въпреки загуби от големи по принцип градове? Неудобните отбори са точно този тип за Лудогорец. Спомнете на нашето участие в Лига Европа. Единственият отбор, който успя да вземе в групите точка от нас, беше Черноморец Одеса. Те играха подобен футбол. Здрави физически, с здрави единоборства. И просто много трудно да играем срещу такива отбори. За съжаление, това е, но ние не може да си променим мисленето и стила. Ние разчитаме на един друг тип футбол, красив футбол и не смятаме да се отказваме от него. Няма да променяме нашия мироглед.